Здравейте, приятели! Аз съм Ида Марковска, вашият родов терапевт. Искам днес да ви разкажа в това кратко видео за моментите, в които нещата не се случват. Едно честно признание за моите избори в моя живот. Скъпи приятели, понякога всички ние знаем, че в живота ни нещата не върват по план. Но не защото ние сме сбъркали, а защото в живота така се е случило. Обстоятелствата са ни довели до избори, които са различни от това, което е най-доброто. В нашия свят, в който всички се стремим към успех, към добри резултати, към високи постижения, е изключително ценно да чуем един откровен, неподправен, истински разказ, но не разказ за голяма победа и как съм успяла и колко много мога, а за това как не съм се осъществила. И това не е разказ за провал, а е разказ за това какво не се е случило, какво не е станало. И защо, въпреки това, всичко е наред. Скъпи приятели, позволете ми да споделя с вас една лична история. Не се оплаквам, не търся оправдания. Просто ще ви разкажа за нещо, което ми се случи и как животът ми пое в различна посока. Също така искам да чуете колко е важно, че приех тази посока, дори да не беше мечтаната от мен. Някъде през 2003-2004 година аз получих едно невероятно велико предложение в своя живот. Голяма IT компания ме покани на висока позиция. Аз бях специалист, работех конкретно в системи бази от данни и имах вече доста добър стаж. Тогава бях на 30 и няколко години, дъщеря ми беше малка и това предложение към мен беше вау, беше нещо велико, нещо много хубаво, мечта. Ако бях приела това предложение, сега можеше да съм на много висока международна позиция в IT компания. Голяма, сериозна, мощна международна компания. Но тогава аз не приех това предложение. Аз избрах да остана в Пловдив, да бъда със своето семейство и да продължа в поприще, което тогава ми беше абсолютно непознато. Аз не се оплаквам. Не искам да ви разкажа, че съм сгрешила, защото възможно е това да се бори като грешка. Но всъщност това е избор, който обстоятелствата ме накараха да направя. Скъпи приятели, всеки ден ние с вас имаме решения. Някои изглеждат мънички, а други са съдбоносни. Но всички тези решения оставят следи в нас. Признавам си, че една част от живота ми не се разви така, точно както бях мечтала. И не защото съм направила погрешния избор, а защото в поредица от моменти просто не съм избрала. Или не съм била готова за това, което ми се предлага, това, което се очаква от мен. Тази честност, която заставам пред вас, е рядкост. Не много често някой застава и казва: аз не се справих, не стигнах до там, докъдето можех. Не защото не исках, а защото просто не успях. Обстоятелствата ме накараха да взема друг избор, да избера нещо различно. Всъщност в тези моменти, скъпи приятели, нашата уязвимост може да бъде и наша сила. Вместо да прикривам своята ранимост, аз искам да ви я покажа. Искам да ви говоря с човешки и топъл глас, с осъзнаване на това, че грешки или не, правилни решения или не, ние просто избираме. И никога не знаем нашите избори докъде ще ни доведат. Да можете да кажете това на себе си и на своите деца е огромна сила, скъпи приятели. Това искаме в родовата система. Да споделяме за изборите, които сме направили. Защото в живота на всеки един от нас има моменти, в които нещата просто не се получават. Когато другите хора изглеждат успели, далеч напред, а ние сякаш стоим на едно място. В тези моменти честните истории, като тази, която ви разказах, могат да бъдат източник на голяма сила и на голямо разбиране. Нека да приемем пътя, по който сме поели. Тази история не завършва с триумф, но завършва с приемане. И това е напълно достатъчно. Приемането на себе си, на своите избори, на последствията от тях е форма на велика вътрешна свобода. Да спреш да се укоряваш, да спреш да се сравняваш, да кажеш: да, така се случи, аз съм тук и продължавам. Аз съм на точното си място. И накрая нещо много важно.
Тази история не е за неуспех. Това е история за човечност. И ако имаш чувството, приятелю, че и при теб нещо не се е получило, знай, че не си сам. Знай, че дори в тези моменти ти имаш своята стойност. Аз имам своята стойност. Понякога най-силните уроци идват не когато сме стигнали до върха, а когато погледнем къде сме и видим прекрасната гледка пред себе си. Видим пътят, който предстои и се приемем точно такива, каквито сме. Аз съм Аида Марковска и съм твоят родов терапевт.